Уважаеми господин директор, уважаеми наши възпитаници, студенти, докторанти, уважаеми родители и гости, уважаеми преподаватели и служители. Имам честта и удоволствието да открия настоящото тържество по случай дипломирането на випуск 2020 на факултета по машиностроене и уредостроение. Официални гости на нашето тържество са директорът на филиала и седми декан на факултета в периода 2004-2011 година, професор доктор инженер Вълю Николов. Тук е и заместник директора на филиала, доцент доктор инженер Шакев. Заместник декан на факултета, доцент доктор инженер Силвия Салапатева. Другият заместник декан на факултета, доцент доктор Илия Четроков. А също така ръководителите на катедри машиностроителна техника и технологии, доцент доктор инженер Ангел Ленгеров. Ръководителят на катедра машиностроение и уредостроение, доцент доктор инженер Милчо Ташев. Ръководителят на катедра транспортна и авиационна техника и технологии, доцент доктор инженер Красимир Амбарев. Ръководителят на катедра индустриален менеджмент, доцент доктор Тони Михова. И ръководителят на катедра механика, доцент доктор Силвина Илиева. Също така имаме честта при нас да присъства деканът на факултета по електроника и автоматика, доцент доктор инженер Георги Ганев. И осмия декан на факултета по машиностроение и уредостроение, доцент доктор инженер Пепо Йорданов. Драги абсолвенти, вие изминахте нелек, но надявам се вълнуващ път до днешното си дипломиране. Едни от вас като инженери бакалаври, а други като инженери-магистри. Изключително се радвам, че обстановката ни позволи да организираме това тържество в двора и градината на реновирания трети учебен корпус. През 2020 година в факултета се дипломираха 106 инженери, от които 85 инженер-бакалаври и 21 магистър-инженери. С това вие ставате част от един отбор, наброяващ над 3500 инженери, възпитаници на нашия факултет. Средният успех на випуск 2020 е много добър 4,90 за бакалаврите и е много добър
5,40 за магистрите. Повечето от вас по наши общи впечатления вече са започнали своята професионална реализация в фирмите от региона и страната, а не са малко и тези, които намират своя път в други страни. За тези, които не искат или не са готови да се разделят с студентския живот и с учението, е осигурена възможност за продължаване на образованието в следваща по-висока образователна квалификационна степен. Съответно магистър, а за магистрите доктор. Разбира се, една голяма част от абсолвентите тук вече се обучават като магистри, а за наша радост имаме и такива, които се обучават в образователната степен доктор. Ние се надяваме, че тук през времето прекарано с нас, преподавателите, вие, нашите студенти, сте намерили повече от един добър пример, че знанието може наистина да ни доведе до успех. И ако това е така, значи има и смисъл слогана на Техническия университет «Ние успяваме». Не забравяйте, че вие сте част от едно голямо семейство на възпитаници на Техническия университет София и на факултета по машиностроение и уредостроение. Вече са ви раздадени анкетни листове и заявления за членство в клуба на възпитаниците на ТУ София. Молим ви да се отнесете отговорно и да ги попълните, тъй като тази информация е полезна за нас, а надявам се в бъдеще и за вас. Желая на всички вас здраве, щастие и успешна професионална реализация и избъдване на всички ваши мечти. Благодаря за вниманието. А сега давам думата на директора на филиала, професор доктор инженер Вълю Николов, за приветствие. Уважаеми господин заместник директор, уважаеми доцент Панайотов, декан на факултета по машиностроение и уредостроение, уважаеми доцент Ганев, декан на факултета по електроника и автоматика, уважаеми колеги заместник декани, ръководители на катедри, драги гости и най-вече скъпи абсолвенти, за мен е изключителна чест и удоволствие да бъда днес тук пред вас на това забележително място след приключване на ремонта на тази уникална сграда, която е и паметник на културата и която е едно от забележителните места на нашия град Пловдив. Въпреки пандемията, пандемичната обстановка, вие показахте стоицизъм, упоритост, положихте немалко усилия, за да стигнем днес до настоящата ни среща. Финална среща на завършване на етапа на вашето образование в съответната образователна и квалификационна степен, едни завършващи бакалаври, други магистри. Обикновено на всяка криза има два начина на гледане. Едните оптимистите гледат на кризата като на възможност. Аз бих искал да гледаме всички от тук насетне именно по този начин, не само на настоящата криза, а и на бъдещите кризи в нашия живот от всякакъв характер, както от професионален, така и от чисто житейски. Така че бих искал да пожелая на всички вас, които днес ще получите своите дипломи, да бъдете оптимисти, да работите, да се трудите, да бъдете упорити в постигането на вашите цели, желания и мечти. Разбира се, всичко това може да се сбъдне, ако всички вие сте здрави и не пренебрегвате чисто житейските аспекти на своята реализация. Възможностите са пред вас. За разлика от предишни етапи, в настоящия момент всички вие имате уникална, много по-добра възможност за реализация тук в град Пловдив и в региона на нашия град Пловдив. Така че използвайте всичко това по най-добрия начин. Още веднъж желая на всички вас
крепко здраве и сбъдване на всички ваши мечти. На добър час, колеги! Сега можем да започнем с очакваното връчване на дипломите. Професор Вали Николов, директор на филиала, ще връчи дипломите на наградените от Академичния съвет на ТУ София и факултет по машиностроение и уредостроение на отличниците и първенците на випуск 2020. Започваме първо с магистрите. Магистър инженер Асен Иванов, авиационна техника и технологии. Отличен 6, златен медал на ТУ София с грамота на факултета по машиностроение и уредостроение и парична награда. Следва магистър инженер Нора Ипетропова, специалност машиностроение и уредостроение, отличен 6, отличен 5,85, сребърен медал на ТУ София с грамота на факултета по машиностроение и уредостроение и парична награда. Студентката е получила своите награди. Инженер Стефан Димитров, машиностроителна техника и технологии, отличен 5,78, златен медал на ТУ София с грамота на факултета и парична награда. Колеги, не забравяйте да минете и да се подпишете през книгата, че сте получили вашата диплома. Следва инженер Христо Атанасов, автотранспортна техника, отличен 5,69. Златен медал на ТУ София с грамота на факултета и парична награда. Инженер Цветелина Памукова, транспортна техника и технологии, отличен 5,68. Златен медал на ТУ София с грамота на факултета и парична награда. Инженер Ванеса Чавушан, специалност мехатроника, отличен 5,57, златен медал на ТУ София с грамота на факултета и парична награда. Следва инженер-менеджер Богдан Кихайов, отличен специалност индустриален менеджмент, отличен 5,50, златен медал на ТУ София с грамота на факултета и парична награда. Инженер Кристиан Бошков, транспортна техника и технологии, отличен 5,59, награден с сребърен медал на ТУ София, грамота и грамота на факултета. Продължаваме с първенците по специалности и отличниците с награди от факултета. Отново с магистрите. Магистър инженер Христо Биндев, специалност машиностроителна техника и технологии. Отличен 5,79, грамота и парична награда. Тук ли е Христо Биндев? Явно го няма. Магистър инженер Петър Кондурджийски, специалност машиностроителна техника и технологии, отличен 5,79, грамота и парична награда. Тук ли е Петър Кондурджийски? Тук е. Следва магистър инженер Милана Милева, специалност мехатроника, отличен 5,66, грамота и парична награда.
Магистър инженер Кристина Асенова, специалност менеджмент на автомобилния транспорт, много добър 4,93 грамота и парична награда. Тя се е получила. Следва магистър инженер Атанас Къров, специалност транспортна техника и технологии, много добър 4,75 грамота и парична награда. Продължаваме с бакалаврите. Инженер Даниела Божикова, специалност машиностроение и родостроение, много добър 5,46 грамота и парична награда. Получила се дипломата. Инженер Петър Димитров, авиационна техника и технологии, много добър 5,39 с грамота и парична награда. Е награден. Следва инженер Петя Тасева, специалност полиграфия, много добър 5,14, награждава се с грамота и парична награда. Тя се е получила дипломата. Продължаваме с отличниците. Магистър инженер Лили Рачовска, специалност машиностроителна техника и технологии, отличен 5,79, грамота на ТУ филиал Пловдив. Ние виждаме. Магистър инженер Мартин Русев, специалност машиностроителна техника и технологии, отличен 5,72 грамота на филиала Пловдив. Магистър инженер Георги Ангелов, машиностроителна техника и технологии, отличен 5,72 грамота на филиала Пловдив. Получена е. Магистър инженер Яница Петрова, отново машиностроителна техника и технологии, отличен 5,68 грамота на филиала. Магистър инженер Георги Йотков, машиностроителна техника и технологии, отличен 5,54 грамота на филиала в Пловдив. Получена е. И магистър инженер Веселина Иванова, специалност машиностроение и родостроение, отличен 5,54 с грамота на филиала в Пловдив е наградена, също е получена. Благодаря на професор Николов за връчването на тези отличия на Техническия университет в София и на филиала в Пловдив. Следва връчване на дипломите по специалности, като първи ще бъдат студентите от специалност машиностроителна техника и технологии. Доцент Ленгеров. Магистър инженер Илиян Тянков Атанасов. Да се подпишете. Магистър инженер Лилия Христова Арабаджиева Тиресивова. Магистър инженер Марио Илиев. Магистър инженер Павлинка Генкова. Магистър инженер Петър Кисьов. Следваме с бакалаврите. Инженер Атанаска Докова.
Следва инженер Виделин Цонков. Инженер Вирджиния Николова. Инженер Владимир Златанов. Инженер Георги Годжевъргов. Инженер Десислава Димова. Инженер Димчо Недев. Следва инженер Екрем Осман. Следва инженер Ерен Ариф. Изключително голям и шумен випуск на специалност машиностроителна техника и технологии. Инженер Звезделин Ненчев. Инженер Иван Каделова. Инженер Мартин Пашов. Инженер Мерджан Мехмет. Инженер Мирослав Василев. Инженер Михаил Дидиков. Инженер Нели Колева. Инженер Никола Манчоров. Не се подписа. Инженер Павлина Михова. Инженер Петър Валканов. Инженер Слави Станев. Инженер Соня Яръкова. Инженер Татьяна Палазова. Инженер Цветелина Милева.
Инженер Янка Георгиева. Благодаря на доцент Ленгеров. Следва връчване на дипломите на специалностите машиностроение, родостроение и мехатроника, които ще връчи доцент Ташев. Първият е инженер господин Господинов. Следва инженер Добринка Антонова. Инженер Иван Илиев. Инженер Мариан Несторов. Инженер Мита Маркова. Инженер Павлин Ченков. Да, следва инженер Смилен Булашиков. Следва инженер Христо Яхнаджиев. Инженер Мартин Александров. И инженер Страхиня Алексов. Благодаря на доцент Ташев. Следват дипломите на специалностите транспортна техника и технологии и авиационна техника и технологии. Дипломите ще връчи ръководителят на катедрата, доцент Амбарев. Започваме с инженер Ангел Мичев. Инженер Боян Богданов. Инженер Васил Атанасов. Инженер Едис Сюлейман. Следва инженер Минко Чавдаров. Инженер Наско Чешмеджиев. Инженер Радослав Костенов. Следва инженер Ивайло Владимиров. Следва инженер Красимир Иванов. Инженер
Започнахме вече със специалност автотранспортна техника и продължаваме с инженер Стоян Чуклев. Продължаваме с специалност авиационна техника технологии и следва инженер Веселин Йонов. Следва инженер Георги Говедарски. Следва инженер Себастиан Нонов. И инженер Теодор Златанов. Благодаря на доцент Тамбарев. Следват дипломите на специалност индустриален менеджмент, които ще връчи ръководител на катедрата доцент Тони Михова. Започваме с инженер-менеджер Боряна Недева. Инженер-менеджер Даниел Сираков. Инженер-менеджер Елица Стоянова. Следва инженер-менеджер Любомир Кендеров. Инженер-менеджер Мариан Толев. Инженер-менеджер Николай Младенов. Инженер-менеджер Седа Орфат. Инженер-менеджер Теодора Михалкова. И последната диплома за този випуск на инженер-менеджер Теодора Кацарова. Уважаеми колеги, с това нашето тържество съвсем не е приключило. Приканваме ви, ако искате да се снимате с вашите преподаватели, много ще забележите, че към нашото барче има скромен коктейл, така че заповядайте на една скромна почерпка и да не забравяйте да си върнете академичното облекло. Thank you.
уважаеми колеги, така и така сте се строили пред стълбите. В момента ви снима и камера, така че ако искате, може да направите и подхвърли на шапките. Обаче на мое три. Едно, две, три. А сега трябва да си ги намерите. Thank you.